Здравейте, аз съм Венета Райкова, а вие сте с Папараци. Тази вечер предаването е толкова горещо, че просто не е за изпускане. Гледайте! Неочакваната ни среща с неочаквани герои може да послужи за неочакван сценарий на нов филм. Откриваме в непосредствена близост един до друг Димитър Бербатов, актьорът депутат Евгений Будинов и продуцент Евтим Милошев. Това се случва в малко бутиково и китно кафене в френски стил в идеалния център на София. Будинов и Милошев оживено обсъждат вероятно важен проект, защото до такава степен са самовглъбени в разговора, че не забелязват кой стои на съседната маса до тях, а именно най-известният роден футболист Димитър Бербатов, или иначе казано българския Анди Гарсия. Световните медии често са изтъквали приликата между Бербо и актьора, а от своя страна Митко пък е казвал, че това е неговия холивудски любимец и много би искал да изпробва някой ден таланта си и да стане знаменит, колкото идола си. Футболистът вече е дебютирал като актьор, но определено го влече голямото кино, а не сериалите на малкия екран. Каква ирония да стои до продуцент, който може да му даде така желаната роля и той да не го забелязва. Уви, явно Милошев не е открил приликата с Анди Гарсия. Бербо пък си брои банкнотите за сметката и както е видно и той не разбира, че е пропуснал шанса си. Евтим дори не схваща, че до него е бъдещата звезда на следващия му филм, докато футболиста небрежно е вирнал краката си на съседния стол. Няма да изнасяме лекция по етикет на Бербо, но ще отбележим, че вероятно след него там ще седнат и следващи клиенти. Определено Будинов печели цялото внимание на Милошев, който явно не търси персонаж като българския Анди Гарсия. Ето така понякога съдбата си прави шеги. Но и Бербатов не проявява нюх, а просто си плаща сметката и лежерно остава да провери какво се случва в социалните мрежи, например, и да пие една студена вода. Както се казва, всеки е в своя си филм. Срещата на Будинов и Милошев приключва. Няма как да не забележим, че актьорът съвсем е придобил депутатски имидж – костюм, бизнес чанта, но пък си няма още служебна кола и се налага да си спре такси. А шофьорът дори му отказва да го качи. Едва втората кола приема офертата на депутата. И Бербо тръгва по своя път, а в случая той се оказва колкото дълъг, толкова и непредвидим. И преминава през всички най-големи и натоварени столични булеварди, за да излезе извън пределите на столицата. Тук е моментът да поздравим Митко за това, че този път не констатирахме нито едно пътно нарушение и той се е превърнал в образцов шофьор. Нещо, което в миналото не е било точно така. Самите ние сме изненадани, че луксозното возило на Бербатов паркира в район, в който се намира и едно от най-скъпите училища в България. За него вече стана дума в разговора на Венета Райкова и фолк певицата Мария, именно заради сензационните такси на учениците в него. От порядъка на 20-25 хиляди евро на година. Очевидно Бербо е решил да инвестира в образованието на своите наследници, за което може да го похвалим, точно както и за факта, че сам се грижи за тях и ги взима от училище.